Честито Рождество Христово! Празничното издание на тази неделя на Коледа продължава. Наживо от Стара Загора. Там дядо Коледа ще посрещне децата в автобус. Ани Торлакова ни разказва. Здравейте, честито Рождество! Здравейте, честита Коледа на всички. След дългата нощ, в която милиони деца по света получиха своите подаръци от шейната на дядо Коледа, го срещаме не къде да е, а в Стара Загора. Добрия старец е тук с нас. Първо да ви попитаме, дядо Коледа, честита Коледа, много ли се уморихте след снощи и цяла нощ раздавахте подаръци с шейната селените? Честита Коледа и на вас, и на вашите зрители. Щастливо Рождество, Мери Крисмас! Филис на веда. Хо-хо-хо! Да, изморен съм. Независимо от всичко, продължавам да раздавам на децата, на послушни и тези, които не са слушали. Те са толкова мили и добри, така че на всички, за всички ще има подарък. Дядо Коледа ще раздава подаръци в автобусите в градския транспорт на Стара Загора. Нека да се качим, защото ми дава знак, че този автобус трябва всеки момент да тръгне. Все пак имаме и разписание. Дядо Коледа знае добре, че времето никога не стига. Но тъй като и мен едни деца ме изпратиха тази сутрин, дядо Коледа, има много въпроси към вас. Първо трябва да кажа, че те ви предават своята обич и своята любов. И ме натовариха с задачата да ви попитам как успявате толкова много деца да поздравите и да занесете подаръци само за една нощ. Има ли магия в това? Да, има магия, но тя се остава тайна, защото това е работата на дядо Коледа и на Снежанка. И благодаря на джуджетите, които ми помагаха през цялата година, на писмата, които получах от децата. И ще се постарая да възнаградя всяко едно дете. Магията е наистина невероятна. И още един въпрос имаме към дядо Коледа, който предаваме от името на децата. Как влизате и как оставяте подаръците по тълхата в къщите, в които няма комин? Много бяха притеснени децата, с които аз разговарях, че нямат комин в техните апартаменти. Не знам как става това. В това е магията. Просто макар и да няма комин, аз намирам начин да влеза вътре, да оставя подаръците по тълхата, за да са радостни, доволни и щастливи. Здрави най-вече. А днес децата, които ще се качат в градския транспорт на Стара Загора, също ще получат подаръци от дядо Коледа. Какви ще бъдат те? Подаръците, които ще получат, ще бъдат макети на автобусите на градския транспорт Стара Загора. Благодаря на господин Станчев, управителя на дружеството. И ще има и почерпка за тях. Виждам, да, че вашата асистентка държи коледните бомбони, които ще получат всички деца, които ще се качат в градския транспорт. А сега ви оставяме дядо Коледа да пътува. Ако имате още въпроси към него, той днес, поне до обяд, ще бъде в автобусите на градския транспорт на Стара Загора. Елате да го попитате лично. Благодарим ви, Ани. Поздрави на Снежанка и дядо Коледа и приятно пътуване на всички, които днес ще получат своите макети на автобуси в градския транспорт на Стара Загора.